Изключително голям е интересът към държавните първенства по кикбокс в стиловете фулконтакт и К1, които ще се проведат от 23 до 25 април в спортна зала Васил Левски в град Пазарджик. Домакин на събитието за втора поредна година ще бъде спортен клуб Спартак Пазарджик. 320 състезатели от 52 клуба в страната са подали заявки за участие в състезанието, от които и врачанския клуб по кикбокс и муайтай Победа. Спортен клуб Победа ще вземе участие с 8 състезателя. Ще обхванем всички възрастови групи. Започваме от момчета до мъже. Най-малкият представител на спортен клуб Победа ще бъде Владислав Димитров, 12 годишен, на категория 42 кг. Добри Добрев ще се състезава при момчетата 54 кг фул контакт. Пламен Георгиев ще вземе участие при юношите младша възраст категория до 45 кг фул контакт. При юношите старша възраст Тошо Георгиев ще мери сили 67 кг-овите в стила фул контакт. Според Янков състезателите са подготвени и неговите очаквания са за призовата тройка. Очакванията са ми, въпреки че от момчетата четирима ще бъдат за първи път на държавно първенство. И то е доста тежко, защото заявките са в момента над 300. Едно влизане в тройката ще бъде удовлетворяващо за нас като успехи, особено за състезателите, които за първи път отидат на държавно. До сега са взимали участие, особено малките, с изключение на Добрев, той стана държавен шампион миналата година, да не успее и сега да вземе пак първо место. Ще бъдат доста тежки матчове и доста хора в категориите, така че едно влизане в тройката ще бъде задоволяващо на този етап. Дай Боже, нали, държавни шампиони всички. При мъжете в категория до 67 кг в стил фул контакт ще се изправи Никола Николов. Двамата братя Михаил и Николай Велчовски ще се състезават в категория до 71 кг, като Ники ще се състезава в стил фул контакт, а Мишо ще мери сили в най-тежкият К1. Георги Гергов се изправя в една от най-оспорваните категории, а именно 75 кг в стила фул контакт. Георги е наистина много силен състезател, но при него единственото нещо, което му е минус, че не участва във всички състезания поради лични причини и при едни такива паузи, които прави, нали, две състезания в годината, наистина влияят и на успехите. Да, сериозен, много силов състезател, но винаги се изправя срещу най-добрите в категорията и малко не му достига да вземе първото място поради липсата на опит и малкото състезание, което прави. Но аз се радвам, че въпреки тази пауза пак се завръща и пак участва в държавните шампионати. Също трябва да подчертаваме, че категорията 75 кг мъже е много сериозна категория и много тежка. Така че пак едно влизане в тройката на Георги ще бъде изключително добър резултат. Поради големия брой участници над преварата стартира още днес. В 17 часа започнаха срещите в различните категории в К1 и фул контакт. Официалното откриване на шампионата е утре от 10 часа и 30 минути, а финалите са в неделя с начален час 10 часа. Заради противоепидемичните мерки в страната, шампионатът се провежда без присъствието на публика в залата.